Здравейте, аз съм Жоро Исаев от строителни ремонти Жоро Исаев. Това е един апартамент в ЖК Дружба 1, който вече е напълно завършен. Става въпрос, че е и обзаведен. Остават някои дребни неща. Наложи се да мина, защото всички мебели са за вграждане и няма начин колегите някъде да не драснат нещо, да не изцапат нещо. Така беше на доста места, но просто е тясно и няма вариант. Ето тук също спалнята, там покрай бюрото, което беше насякъде изцапано, оправих го. Тук долу бяха махали перваза, понеже е лепен, беше се отлепило малко от шпакловката, го шпакловах го и го оправих. Но просто това са рисковете на професията, корнищата. Тук на този етап няма да има врата. С предеше, те са млади хора, живеят си двамата на този етап и когато се наложи, ще си монтират и врата. Иначе, ако желаете да видите предишните етапи от ремонта, отдолу под описанието ще има линк към следващите клипове, които са, т.е. предишните клипове. Това е банята. Тя е използвана като складче в момента. Душна гроя граден, градена тоалетна на гроя, ниша. Както виждате, тази е с декорация стена, нишата също е с декорация. Шкафа е интересно, че водомерите са в него, което стана доста приятно. И това е за сега от мен. Ако желаете, разгледайте сайта ми строителни ремонти Жоро Исаев и тук това е боядисано сега, прясно е, така че няма как. Ще трябва цялата стена да е дръпна, след това да е боядисан. Но първо ще трябва да облепа. Ако желаете, разгледайте сайта ми строителни ремонти Жоро Исаев или Жоро Исаев строителни ремонти, канала ми в YouTube. Чао, чао!